Това беше. Завъртайте се, там трябва да е Дими. Кой не е пускал по това? Това е Дими, той за пръв път идва при нас, може да му ръкопляскаме. Здравей! Алекс, чакай, че си, а ти ще спиш на дъща? Пете! Добре, смяна на батерите и въртиме. Криси, ела тук да се мести в него направо.